Наталия Хоум предлага за продажба просторен мезонет с 3 спални в луксозна жилищна сграда в крайбрежния квартал на град Бургас – Сарафово. Комплексът се състои от 2 жилищни сгради и е разположен в новата част на квартала, на метри от морския бряг. Мезонетът е с площ от 220 квадратни метра на 4-ти етаж с разпределение ниво 1. Антре, просторна и светла всекидневна с кухня и трапезария, баня с тоалетна и просторна тераса. Ниво 2. 3 спални, 2 бани с тоалетна, дрешник, склад, тераси. Жилището се издава на тапа с възможност за довършване до ключ. Изключително светъл имот с функционално разпределение и просторни помещения, с високи тавани, създавайки уют и комфорт. Комплексът предлага отлична поддръжка на общите части, контролиран достъп, стилно озеленяване, басейн, барбекю зона. За повече информация се свържете на посочените контакти.